Какво е това? Мама, дочка. Какво папкаме ние? Дочка. Какво папкаме ние, мама? Мама, да. Пуканки папкаме ли? Не. Как не? Дочка. Да, може малко, аз би строго. Мама, Говори, мамо, кажи му на тиш, че вали сега в момента сняг. Вали ли сняг, мамо? Я кажи, къде ще ходиш ти до вечера? Мечо. Да. Ще ходиш при дядо Коледа ли, ама? А? Кажи, къде ще ходиш при дядо Коледа? Великото. Мама. Айде пак. Да. Пак. Че не може да живее срещата. Че ти само под обектива си да му се види. И аз ще няма нищо. И аз да е. На Рома също ще стане пак. Това на маската. Търдира за страна на храната. На Рома е нападателно. Точно там, където игра до момента, когато чука. Мама. Не, ще падне. Мария, аз ще дочка. Ръчка, Марко, ръчка. Ще си вземе още на маска пак. С нея в какъв статус се видите? Нарушение на Дероса също Костя е. Не. Даниеле Дерос, световен шампион. Дочка.